На 8 май имаме новолуние в знака на Телец. То е съвпад с Венера, Юпитер и Уран и хармонично свързано с Сатурн. Стабилната енергия на Телеца ще ни направи по-премерени в материален план. Проектите, които задвижим сега, ще имат дълготраен резултат. Във всяка вероятност това ще касае нашите лични финанси и обезпеченост. Може да намерим и нови източници на такива. Планетарното разположение ще ни предостави възможности и разширение. Телец е трудолюбив и издръжлив знак, когато това касае неговата работа и отговорностите, които е поел. Затова е справедливо, търси признание и достойно заплащане. Цени парите, спокойствието и комфорта. Много трудно може да направи необмислени покупки и харчове, но с Юпитер, Уран и Венера съвсем не е изключено да се охарчим за нещо. И все пак това ще бъде премерено оправдано или крайно наложително по критериите на Телеца. Но Уран ще го побутне. Колкото и да обича и дълго да стои в зоната си на комфорт, Уран ще го раздвижи, а и с намесата на Юпитер може да му дойде в повече. Дори непоклатимият Телец ще бъде принуден да направи промени и да се размърда. За представителите на зодията започва нов, по-добър период. В новолунието участва и Венера. Това предвещава нова любов или ново творческо вдъхновение. Съществуващите връзки ще преминат на друг етап според индивидуалният хороскоп и отношения. За тези, които имат дъщери, месеца може да донесе ангажименти към тях или събития. Внимавайте с прекомерното огаждане и храната. Намесата на Юпитер сбъдва желания. Уран ще ни тласка към промени, а в цялостната картина направлението е финансовата стабилност и материалната обезпеченост.